Здравейте, вие сте с поредното издание на интернет предаването Диалог на социалната мрежа Свежо.нет. Днес по повод 10 ноември решихме специално да поканим Жени Живкова. Добър ден, здравей! Добър ден! Първият ми въпрос е: къде беше тогава, на 10 ноември 1989 година и как достигна до теб тази вест за промените? Аз си бях вкъщи на 10 ноември. Вестта до мен достигна още предишния ден, тъй като дядо ми ме беше уведомил, че предстои такъв пленум и че ще си подаде оставката. Тоест ти си знаела, това не е било изненада за теб? Да, за мен не беше изненада. За мен бяха изненада, както и за дядо ми, и за цялата фамилия, по-нататъчните събития, които се случиха след самия 10 ноември. Или по-точно това, че всъщност той известно време трябваше да запази поста председател на Държавния съвет. Какво беше първото нещо, което ти мина през главата, когато разбра, че тези промени ще се случат? Не съм очаквала в началото, когато се случиха промените, че ще започне такъв натиск срещу цялото ни семейство и че толкова неконтролируемо ще бъдат започнати промените в цялата страна. Ако си спомнят хората, които тогава са свидетели на тези събития, имаше много митинги и шествия на хора по улиците с така едно доста негативно отношение спрямо Тодор Живков и неговото управление, ако може така да се каже. Все пак България обаче беше една от малкото държави, които от бивши социалистически лагер, които се умя да направи безкръвен преход. Нали, ако сравним какво се случваше в другите, в съседните държави. Тодор Живков, как прие цялото това нещо? Той на практика беше под домашен арест почти веднага след самия 10 ноември, а фактически вече беше под домашен арест от 18 януари 1990 година. До този фактически арест всъщност допускаха само мен и Владимир до него и други хора нямаха никакъв достъп. На практика той беше изолиран в държавната вила, в която живееше, така наречената вила Калина се казва в момента, след което деня преди да бъде арестуван беше преместен в една друга държавна вила и на следващия ден, на 18 януари всъщност, беше арестуван. Чувствахте ли тази реакция на народа, протестите, според вас справедливи ли бяха? Какво ги беше провокирало? Създаде се такава еуфория, може би, от събитията, които течаха въобще през цялата година на 89-та година и като че ли тази еуфория така премина в някаква степен малко до така неконтролируема еуфория в по-късните етапи от съвсем началото на прехода и за съжаление видяхме, нали, че тогавашните перестройчици, ако може така да се каже, не успяха да овладеят властта, която получиха. Съществуваше в хорските уста, се говореше за това, че всъщност до ден днешен същите хора, които държаха властта преди 1989 година, все още я държат. Така ли е според теб? Не знам. Това са различни тези и теории, които се лансират в публичното пространство. Въпросът е кои са тези хора, доколко и какво държат. Аз не бих се наела да правя подобни анализи и коментари. А твой личен анализ днес, 22 години по-късно, за добро ли беше този преход? В някои отношения, естествено, че прехода беше за добро. Настъпиха едни, така може да се каже, наистина демократични промени. Има по-голяма свобода на словото, на медиите, но за съжаление много неща, които бяха постигнати в обществен план, бяха разрушени и в сферата на културата, и в сферата на спорта, и в сферата на селското стопанство, и въобще в голяма част от икономическото развитие на България. За съжаление, тепърва сега можем ние да се опитваме да възстановим и да достигнем някои от постиженията, които имаше преди прехода в тези области. Но също така може да се каже, че още с Указ 56, още по времето на
управлението на Тодор Живков още през 1987 година, когато излиза този указ, се дава и възможност на започване на частен бизнес, най-общо казано в България. Тоест, дядо ми много преди Горбачов да дойде на власт и да започне своите промени, има идеи за реформиране на социалистическата система и той излага тези пред самия Горбачов, когато Горбачов идва на власт през март 1983 година и те се срещат, след което дядо ми написва едно писмо с цялостна концепция какво трябва да се реформира в социалистическата система, че тя е закостеняла, че трябва да бъдат направени промени, че трябва да се тръгне към постепенното отделяне на партията от държавата и всичко това, както казаха, е изложено в това писмо до Горбачов, което по-късно прераства и в така наречената юлска концепция. И всичко това може да се види в оригиналните текстове в сайта todorjivkov.com с много други материали и архивни снимки от времето, от когато Тодор Живков всъщност започва политическата си кариера. Спомена преди малко за свободата на словото. Много хора днес твърдят, че, особено стари кадри, които познавам от БНТ, примерно, твърдят, че днес всъщност свободата на словото е доста по-нарушена и застрашена, отколкото по социалистическо време, т.е. преди 1989 година. Създават се медийни групировки, които служат на дадени политически партии интереси. Имаш ли мнение по въпроса? Вероятно в някои отношения са прави. Аз имах предвид, че може би повече гласно се дава на свободните медии, ако може така да се каже. Въпреки, че преди 10 ноември имаше регламентация, имаше законодателство, което се спазваше и като че ли нямаше такава агресия в различните медии и естествено нямаше подобни групировки на такова ниво. Това са проблемите в крайна сметка на демокрацията. Просто трябва да, явно всяко едно общество трябва да може да борави със свободите, които му се дадат. Така е, да. Ти също пое политически път, беше депутат. Защо се отказа? Обмислях дълго това решение, още преди така да дойде време за моето решение през 2009 година, преди парламентарните избори. Но точно когато вече трябваше да се каже окончателно и да се подредят листите, аз реших, че в момента на този етап предпочитам да се занимавам с своята фирма, с фондация Знаме на мира и реших да не участвам в сегашния парламент и отказах предложеното ми място в 24-ти избирателен мандат, район в София. Това беше избираемо място, на него след това беше избран Курумбашев. Всъщност това беше мое лично решение за момента. Съжаляваш ли в момента, че отказа? Не съжалявам, защото има много повече време и възможности да обърна внимание и на много хора дори. В личен план, аз това, което съм вършила като народен представител в сферата на закрилата на децата, на сферата на културата, продължавам чрез фондацията в някаква степен да го правя. Фондацията Знаме на мира. Фондацията, да. Людмила Живкова Знаме на мира. Тази година наградихме 3 млади българи за техните постижения. Владимир Зографски за ски скоковете, за европейската титла, която получи, Александра Жекова за сноуборд и Радко Котев за откриването на Аполониевата формула. Имената им са поставени на монумент към баните на Стената на славата. Това е една инициатива, която стартира през 2002 година и имената на млади българи, които имат постижения в различни сфери на изкуството, на спорта, на науката и са постигнали световни или други международни отличия, са награждавани, имената им се поставят на камбаните. Редом с камбаните, които са подарени от приятели от цял свят.
тези големи форуми на деца от цял свят, които помним от нашето детство, ще могат ли да се възродят, че ги има ли пак? Аз се опитвам да ги възраждам доколкото мога тук на местна почва. Каним деца, в които живеят в България от други държави, да се включват. Понякога гостуват и деца от чужбина. Тази инициатива трябва да продължи да съществува, защото има нужда от подкрепа на младите таланти и на младите творци на България. И по този начин се създават много контакти и възможности на децата да се изявяват. Вероятно няма да продължа с организирането всяка година на тези асамблеи, но през, може би, 3 години ще има такива форуми. Дано. Тази година, 2011 година, си отиде една емблематична личност, Иван Славков. С какво, според теб, той ще липсва най-много на хората? Според мен той ще липсва много на хората с така непринуденото си чувство за хумор. Също така и с това, което е направил за България в областта на спорта на световно ниво. И като че ли ми се струва, че хората осъзнават, че такива личности като Иван Славков са оплювани при живе, а след това виждаме, когато живота им приключи, че ние губим, нали, хора, които наистина са допринесли за България и са обичани хора. Как според теб Тодор Живков, ако той беше жив днес, щеше да оцени политическата ситуация в държавата и човек, който е бил негов телохранител в момента държи кормилото на властта? Предполагам, че щеше да има много идеи за развитието на държавата и с каквото би могъл щеше да помогне, защото той е търсен от различни политици, докато беше под домашен арест през всичките тези години, от 90-та до 89-та, когато почина, и са го търсили за различни съвети, а също така да помага с своя опит, включително и беше помолен да отправи едно така послание към случая. Ставаше въпрос за връщане на дълга на Либия към България и той изпрати едно писмо тогава до Кадафи, в който молеше за това нещо. Така че предполагам, че той щеше да даде всичко от себе си, ако беше жив, за доброто, нали, на страната си. И вероятно би имал много забележки към сегашните или днешните по-скоро управляващи и хората, които през последните така 22 години всъщност не успяха да запазят това, което е постигнато от времето, в което Тодор Живков беше начало на държавата. Познаваше ли Бойко Борисов, когато беше охранител на Тодор Живков? Аз дали го познавам? Да. Познавах го, да, защото всъщност Бойко Борисов нямаше как да дойде да охранява Тодор Живков без да мине през мен, защото дядо ми живееше в моята къща. Аз трябваше да дам съгласието си за това. Много хора твърдят, че той копира много от Тодор Живков. Откриваш ли такива брилки? Така твърдят хората, отстрани наблюдават. Аз предполагам, че Бойко Борисов използва максимално контактите си с Тодор Живков и възможността за разговори и така да го наблюдава и като поведение и вероятно и да се запознае с това, което е лансирал и като тези, и като идеи, докато е бил начало на държавата, но не бих могла да говоря от името на Бойко Борисов. Но все пак не мога да не кажа, че той е единственият действащ политик, който даде оценка за Тодор Живков. Благодаря ти, че беше наш гост. Това беше поредното издание, специално издание на интернет предаването Диалог. Чао и до следващия път.